това, което чухме, беше едно изпълнение на формация Тъпани гайди на Лозана Поляна Фест от това лято, нали? Здравейте! Здравейте! Да, това е от този фестивал, мисля, че миналата година. Петър Йорданов и Валентина Добрева са ни на гости, част от формация Тъпани гайди. Да. Ударни и вокал. Да. Колко души сте всъщност, какви други инструменти има в формацията? Ами, 7 сме основно, по някакъв път стигаме и до 10, 12, 13. Примерно тук на видеото се вижда, че са повече гайдарите. Обикновено са 4 каба гайди, но по някой път стават 6, 7. Различно. Да, също диджеридо. Обикновено имаме един човек, Хорхе, който свири на диджеридо. Ето обаче случая тук са двама на Лозана Поляна фестивал. До сега до двама сме стигали, може някакъв път и с трима диджеридо да пробваме. Обратно пропорционално на гайдите, които, гайдарите, които каните. Вие смесвате по така, някакъв свой интересен начин на български фолклор, по-скоро родопски песни, с елементи, доколкото разбрах, от перуански и австралийски фолклор, нали така? Точно така. Къде е пресечната точка между тези, предполагам, различни музикални стилове? Ами, то също са фолклорни инструменти, както и нашите. Използваме ги като основа за ритъм, по-скоро, а мелодията носят гайдите и гласа, вокала, който се изпълнява. Какво по-различно настроение носят тези инструменти, които са от далечни страни и не са типични за българския фолклор? Това е нещо различно. Винаги привлича различното, новото винаги привлича публиката. Дори с вида си, винаги ги кара така да се интересуват как се казва инструмента, как се свири. Вие носите един такъв различен инструмент. Да, а само, принципно, нали забелязате на гайдата е това, дето търчи бурчилото. То, принципно, изпълнява ролята на диджеридо. Само, че тук е в по-малък вариант, нали? Като сила по-скоро. Да. Но то пак държи равен тон през цялото време и така е джеридото също, просто е по-голямо и доста по-мощно. На същия принцип функционира инструмент. Да, нещо, че е австралийски, нашия родопски, те си имат допирни точки. А какво е това, което... Ами това е хенгдръм и понеже сега няма... Прича на прабългарски щит. Да, може да се използва щит за летящи чиния, също някой му казва, че прича на мина, на костенурка. И на всякакви такива работи. Да, ами всъщност с него също ще свирим на София Fusion Fest на 23 и 24 този месец в микстейп. Да, предстои един такъв фестивал за етно-фюжън музика края на другата седмица. Да, петък и събота, другата седмица, 23 и 24. И този инструмент също, той е комбинация от различни древни, има един древен индийски инструмент, гатам се казва, глинен, удо също, тибетска арфа, обзето различни такива етно инструменти древни, само че те един швейцарец преди 15 години ги е обединил в едно и е направил хенга. И от тогава до сега става доста популярен, но въпреки това не е чак толкова, за да може да се продава по магазините. Правят ги майстори и те се броят на пръсти в цял свят хората, които ги правят. Може да се каже уникален. Ами да. Уникален, защото всеки малко са майсторите, които го правят, стават много бавно, има чакащи листи, чакаш с години, докато се здобиеш и така. А може ли да чуем как звучи? Да, ние сега изрепетирахме тук нещо. Хоп, добре. Ако трябва по-нисък стол? Не. Месечинко
наши на коща. Много звучите. Не знам как зрителите ни са го усетили, но тук, когато сме, да, когато сме толкова близо до вас, не сте много вълнуващи. Това е нов експеримент в момента. Как публиката приема вашите експерименти? Очевидно не се страхувате да експериментирате с фолклор, не се страхувате да пробвате нови неща. Експериментирайки, ние не променяме нашия фолклор. Ние просто обогатяваме самата звучност. Ние си запазваме автентичните песни, както се пеят, с съпровода на гайда, както е прието, но в същото време обогатяваме с ударни инструменти, с духов инструмент, който, както Бъни каза, е на принципа на ручилото. Просто някак си искаме да обогатим самия наш фолклор. Всяка песен ли може да бъде така обогатена с други инструменти, чужди за нашия край? Според мен всяка песен може нещо да и се... Мисля, че нещо реално напълно съвършено няма. Зависимост обаче дали ще оцени точната комбинация. Понеже на някоя песен няма да отива гонг, да кажем, или туба, но пък на другия песен може много да отива, да кажем, някакъв друг инструмент. Примерно този, да кажем. Може да си пасне. Той е малко като тетрис, според мен. Родопската музика по принцип е с една под... едно по-тежко, по-меланхолично звучене, или някакви уау песни, така, които да са много жизнерадостни, няма. Как младата ви публика реагира на това? Ами, не знам, нали видяхте тук на видеото? Видяхте? Да. Не са жизнерадостни, обаче всички танцуват и подскачат. Явно... А бабите и дядовците от Рулопите как реагират на този нов прочит на фолклор? Нямаме много информация. Не сте ли им пускали филмчета в YouTube да видите? Ами, последно свирихме на Гела тази година на гайдарското нацвирване. И обзет доста добре се прие. Мисля, че хората танцуваха. След това ни поканиха на друг събор. За нас е много интересно да свирим на такива фолклорни събори, които са си типични, автентични. И обзето танцуват дори и бабите и дялците. Са... Понеже, когато нещо е хубаво, те го оценяват. Те го възприемат. Да. Нашата публика реално е от малки дечица, по-млади така тинейджери до възрастни хора. Специално за това, което виждате, това е логото, което имахме сега, имахме рожден ден 11 септември в Борисова градина. На 5 години. Да, в Борисова градина направихме концерт и събрах около 1500 човека, като преди това правихме флашмоб на Витошка, излезнахме и свирихме и ходихме по Витошка и стана голям фурор. Смисля, че просто всички го приемат много добре. Танцуваха хора около нас. Абсолютно естествено се получи всичко много, много хубаво. А извън България свирили ли сте? До сега не. Дано да имате възможност. Аз предполагам, че ще ви приемат. До бъдещи проекти. До бъдещи проекти. Плануваме. Може ли да ви помолим да изсвирите още нещо? Да ни ами... Имат нещо под... Дори да импровизирате, не е нужно да... Ами то всъщност ние вече импровизирахме. А, може би ако на концерта на 24-ти, ако дойдете в микстейп, поде за НДК, ще изсвириме повече. Значи там сме с цялата банда, ние сега сме малко в момента... Камерен така... състав. Да, много да, да. Камерен. Но, по-малко от камерен, да. Така че няма ни основните играчи. Гайдите. И диджеридуто. Да. Да. Добре познат от Джоре Дос. Имате ли го във ваш вариант? Че това е една от най-известните родовски песни. Ами не, нямаме го. Не, нямаме. Не, няма. Имаме други. Имаме други, да. А като рипника Линк е постановил да има, но това са
4 гайди ли казахте? 4, да. Защото така, точно това ми подсказва продуцента, че обикновено, когато си говорим за родопските кабагайди, някак си винаги сме свикнали да говорим за 100. 100. Ми те вече... вече те вярно... звучат като 100, интересно. Да, само като ги 4, видите, всеки... Но те, нали, всичко... Имате ли някаква връзка с тази формация? В смисъл, гайдарите... Ами, гайдарите са си от Смолен и всеки от тях е свирил в... сега. Точно. Те, има нови рекорди. Миналата година те участваха гайдарите в този рекорд на Гинес, където беше 333 каба гайди, а пък сега на Рожен разбрах, че вече са минали 400. Въобщето не знам как става, правят световни. Развиват се. Вече 100 каба гайди от живелица. Стинаха 300-400 и почват да стават. Добре, аз винаги много се шегувам с колегите, нали, на въпроса за бъдещите творчески планове, защото то е едно такова старо журналистическо клише. Обаче ми е интересно как си представяте бъдещето наистина. Ами ние всъщност записахме един диск, половин диск, не цял албум. Като за начало. Да, точно за това питам, да. Защото знам, че нямате издавани албуми все още. В смисъл, повече на участие разчитате, а пък очевидно хората така... Записахме 5 песни и сега продължаваме да записваме останалите. Идеята е скоро да го издадем пълен диск и да направим един видеоклип. Също в момента го обсъждаме точно как да бъде. И така, имаме също бъдещи концерти, освен този на 24-ти, другия месец също ще имаме един. И в Facebook на страницата има страница Тъпан Ига и там ги обявяваме. Обзето гледаме да свириме по веднъж месечно. Нещо такова. Да не омръзват. Ами да, да. Да запазите загадката. Добре, абсолютно. Много ви благодаря, че бяхте при нас, че пяхте в нашото студио и свирихте. Да. Ние благодаря. И се надяваме да имаме под нали, албум, видео, да, да. Така, да се видим отново. Както се казва, хубавите работи стават бавно, но все пак ще стане. Валентина Добрева и Петър Йорданов, 2 седми от формацията Тъпани и гайди, ни бяха на гости.